Здравейте на всички! Включвам се от Асеновград и днес завърши един много полезен семинар, в който обучих хора в много методи от изтока, с които могат да си помагат на себе си и на околните. А сега ще дам думата на хора, които участват в семинара, да ми задават въпроси, на които искат да получат отговори. Какво е рейки и смисъла на живота с рейки? Космическата рейки енергия, тя е една от най-утвърдените методи на световно ниво. С тази методика милиони хора по целия свят си променят живота. Това е една философия, начин на живот, практика за самолечение и практика, която дава много сила на самия човек да се справя с тежки ситуации, да преминава по най-лекия начин всяко предизвикателство, всяко изпитание, но когато се прилага редовно и дисциплинирано. Можем ли да живеем без его, честно и почтено, и защо е толкова трудно да го премахнем? По принцип, егото е най-голямия враг на човека, но човек може да чисти егото или да го контролира. И пак тук ще подчертая, че с методика сила плюс рейки може да се чисти егото. Има точки, когато се прави сеанс и се чисти егото. Не да се потиска, защото то в даден момент може да избие. И не е трудно човек да работи върху егото си, по принцип човек е хубаво да има здравословно его. Но не такова, човек да се прави на такъв какъвто не е. И е много важно един човек, когато стане успешен, защото много хора се стремят към това нещо, да станат успешни или известни. Най-важната част и най-голямото изпитание за тях е как ще се държат с хората около тях, защото много хора бъркат там с самото отношение с хората около тях и много от тях падат. Егото е хубаво човек да го контролира, да го чисти с практики, с йога също може да се освобождава егото, но не да го потиска. Защото пак казвам, ако човек го потиска, то в даден момент може да избие. И най-вече много хора знаят, че когато човек е на върха и има прекалено голямо его, може да падне от високо и няма да е добре за него, защото трябва да се възстановява наново и възстановяването по някой път е много тежко. Аз мога да дам такива примери с мои ученици, които се занимават с бизнес, които ми споделят и знаят, че егото им пречи. И когато посещават моите центрове и почвам да работя с тях, да работят и те със своето его, резултатите много бързо идват на лице. След това ми споделят, че слизат да работят заедно със своите работници и че нещата се възстановяват. Мастер Сабах Фаят, как трябва да постъпя, когато проявят агресия към мен? Моето момче, когато някой прояви агресия към тебе, опитай се по всякакъв начин да седнеш да разговаряш с това дете. В никакъв случай не отвръщай с агресия, ами с добро поведение. Сядаш и изясняваш нещата с децата, защото децата са малки, както всеки, играят, удрят си и така нататък. Аз винаги уча моите ученици да не отвръщат на агресията с агресия, ами да вземат решение, да сядат и да споделят и да говорят. Защото ако ти отвърнеш по същия начин с агресия, агресията поражда агресия. Така че най-добрият вариант е
каквото и да ти се случи, да отвръщаш с добро, разбира се, не да оставиш някой да те пребие. Нали, имате учители в училището, да споделяш тези неща и да се вземат най-добри мерки, не по лош начин, ами да се говори с тези деца, защото щом едно дете постъпва с агресия към друго дете, значи той има някаква причина да се разговаря с родителите и всичко да завърши с хармоничен край. Благодаря от сърце на всички участници в двудневния семинар в Асеновград. Благодаря за подаръците, които получавам от вас. Бъдете живи и здрави и благословени!